Да поговорим за българските игри. Като знаем как и кога се роди индустрията в България и колко малко всъщност дори ние можем да съберем като познания за нея, решихме да обединим сили и с нещо като лъвски скок по клавиатура и мишка да ви разкажем тази епична и не съвсем ясна история, която всеки роден геймър трябва да знае наизуст и да рецитира редом до "Аз съм българче" и опълченците на шипка. Това последното беше майтап, разбира се, да не вземете да ми се вършите сега. Другото обаче е напълно сериозно. В този епизод на възкресената рубрика "Историята" ще си говорим за българските игри. За да разберем как се появиха първите такива, трябва първо да установим откъде се е взела гейм културата у нас. Всъщност всичко се корени в една приятна имитация на Понг конзола, произвеждана в Велико Търново, която е толкова ретро, че дори не можем да й намерим снимки из нета, а само сме чували разкази на хора над 50 годишна възраст, които са се кефили и са крещели с глас срещу черно-белите си телевизори в края на 70-те. Малко по-късно, между електронния тенис, както всъщност се изовява въпросната конзола и не се сърди човечето, се намърдва една малка и доста джиджена руска машинка, имитация на популярната комбо серия от игра и часовник на кварцов екран, позната по света като Nintendo Game & Watch. В България моделите са няколко, като най-популярната, разбира се, е тази с вълка от Нупагади, който има за цел да събира яйца от 4 полуга посредством кошница. Горе-долу тогава се появяват и първите компютри правец, а с тях и пиратските флопита и аудиокасети, на които са записани игри отвъд желязната завеса, отпадъчни продукти на прогнилия капитализъм, носещи смутни имена като Каратека и Принца в Пържа. Положението се утежнява с постепенната замяна на операционната система на компютрите правец с майкрософтската DOS и докопването на нашите прото-PC геймери до заглавия от рода на Civilization, Dune 2, както и плеядата от квестове на LucasArts и Sierra. Явно вдъхновени именно от последния тип игра, през 1992 година трима млади и зелени, да ги наречем програмисти, носещи имената Христо, Иван и Станислав, правят квест, наречен Висящия замък. Играта е изцяло на български и е страшен купон за времето си, като много геймери от онова време си я припомнят с изключително ласкави думи. След гореспоменатото заглавие, разпространявано предимно от ръка на ръка, българската гейм индустрия изпада в кома, още преди да се роди. В края на 98 обаче се зашумява. Някои си Хем и Монт били правили първата комерциална сиреч за продажба българска игра, която щяла да завладее световния пазар и щяла да излезе в края на 1999 година. Въпросното заглавие, разбира се, е Цар, тъжеста на короната. След 2 години разработка тя най-сетне се появява. Първо на европейските пазари във версия на английски, а в началото на 2000-та и у нас на чист български език. Медийното внимание е повече от огромно и Цар става хит сред родните геймери преди дори да са я пробвали. Простете ми това лирическо отклонение. Въпреки типичния за нацията ни и понякога сляп патриотизъм, Цар всъщност е много стойностно заглавие. Толкова стойностно в интерес на истината, че лично аз, когато рекламирам страната си пред чужденци, винаги споменавам освен розовото масло, киселото мляко и домашната гроздова, тази мила реално времева стратегия, която ни кара да вярваме, че и у нас може да се случи нещо като гейм индустрия и се приема доста добре и на запад, и на изток. Казват обаче, че никой не е пророк в собствената си страна, за което свидетелстват неадекватните реакции на повечето български гейм медии от това време. Единствени Gamers Workshop излизат с подробно ревю и слагат Цар на корица, даже няколко пъти. Единствени те се въздържат от неминуемите сравнения с Age of Empires и Warcraft 2, за да сме честни, въпреки че взема доста като концепция от гореспоменатите заглавия, първото комерциално родно електронно развлечение дори ги надгражда. Още през 1999 имаме стратегия, произведена в България, в която присъстват динамична система за атмосферни условия, стъпки в кълта при дъжд, партикъл ефекти, светлинни ефекти и още нещо интересно – единиците вдигат нива на опит. Тази концепция няма да се появи в нито една западна игра чак до края на 2000-та, когато излиза Red Alert 2. Хем и Монт обаче не се туткат и още след локализирането на Цар за родния пазар започват работа по следващия си проект. По време на разработката през 2001 един от създателите на първата комерциална българска игра, Веселин Ханджиев, заедно с малка група програмисти и дизайнери си бият шута от компанията и създават Black Sea Studios. Обстоятелствата около това разделение до ден днешен не са съвсем ясни, заради което няма да задълбаваме в тях. Междувременно клон на компанията Uiscom пуска още в младия за България интернет едно неголямо безплатно заглавие, което има претенциите да бъде първата родна 3D игра. Името му е Транс и именно факта, че основният метод за разпространението му е глобалната мрежа, води до това много геймери изобщо да не са го и виждали. А Транс всъщност е приятен клонинг на MechWarrior, но в задължителната гледна точка от трето лице. Ако сте го изпуснали, има за какво да съжаляват. Горе-долу по това време руската компания Бука решава да се пробва на българския пазар и с подкрепата на списание PC Mania се превежда на български играта Hired Team Trial. Тя в най-добрия случай е клонинг на Quake 3 Arena с елементи от геймплея на Unreal Tournament и върви само в OpenGL режим, но въпреки това се ползва с известна популярност. Отговор идва от верига магазини Pulsar, които успяват да уредят българска локализация на дългоочаквания сиквел на популярната поредица Heroes
of Might and Magic номер 4. Играта е озвучена от професионални актьори, всяка буквичка в нея е на чист български и по компютърните клубове от онова време трудно можеше да се намери версия на четворката, която да не е на езика на Ботев и Левски. Въпреки този успех, народния пазар излиза само още една локализирана западна игра, а именно Скизъм. За сметка на това, руските игри, които за капак са и ефтини, успяват да се промъкнат по всички хранителни магазини и бензиностанции и излизат през няколко месеца вече по чапката на специално създадената за целта фирма Gramis. А какво става с нашите приятели от Hemimont? През 2002 те пускат своята втора игра, която се зове Келтски крале. Заглавието е фундаментално постижение за студиото, а върху основата му по-късно ще бъдат разработени най-успешните продукти на българската компания. 2 години по-късно Келтски крале е последвано от продължението Картаген, известна в чужбина като The Punic Wars. За времето си тези две игри бяха хитови у нас, тъй като предлагаха доста удобен и лесен за усвояване геймплей микс между класическия Age of Empires такъв и струпването на големи групи единици, познато от Total War, макар и не в 3D. Приятно е, че и в двете игри има само два лесно добиващи се ресурса и играча не е ангажиран да строи сгради. Те могат само да се превземат и разрушават. През същата година, когато се появява Картаген, на пазара идва и първото заглавие на Black Sea Studios, наречено Knights of Honor. Играта запалва така наречената средновековна мания, тъй като целта в нея е да станете владетел на цяла Европа и е базирана на реални исторически карти и събития, подобно на култовете Civilization и Europa Universalis. Геймерите могат да избират между три периода от средновековието и битките се водят едновременно на две карти – стратегическа и реално времева, като балансът в играта е изключителен и почти няма любител на стратегиите, който да не се влюби в нея от пръв поглед. Много подобна на Stronghold, Knights of Honor става хит първо отвъд Дунава и Черно море, а след това и в България. Дебюта на Black Sea е успешен. Други основен играч, Hemimont, по същото време довършва стратегията Вълшебни кралства, която в основата си е вариант на Келтски крале, но с фентази елементи. Сякаш признали се за победени в собствения си жар, от студиото решават да сменят посоката и запретват ръкави по друга игра. Тя излиза през 2006 година и носи името Glory of the Roman Empire. За разлика от досегашните продукти на Hemimont, заглавието е градостроителна стратегия в духа на класическите Caesar и SimCity. Добра идея, отпишете SimCity от уравнението. Играта е толкова успешна предимно на запад, че се появяват цели две продължения в рамките на следващите 3 години. Именно благодарение на тях, нашето студио бива забелязано от Calypso Media и му се поверява тежката задача да извади франчайза Tropico, чиято първа част е класика, но втората е пълен провал, от кълта. Междувременно обаче в началото на 2008 тък му издало първата си игра за EA Games и налазило сред големите в индустрията немско студио Crytek, купува Black Sea Studios и го прекръства на Crytek Black Sea. През това време някогашните отцепници от Hemimont разработват усърдно втората си игра. Тя отново е стратегия, но този път изцяло в 3D, като е нещо доста по-различно от всичко излизало до този момент в световен мащаб. Уникалното на World Shift, както се казва играта, е, че освен че е основно онлайн, всяка от трите раси в нея подлежи на пълна персонализация и почти няма шанс двама геймери да оцелят един и същи билд. Заглавието излиза в края на 2008 и за съжаление не успява да се наложи, основно заради все по-ниското търсене на жанра на пазара. Преди да продължим нататък, ще се върнем малко назад. През 2005 някак тихо мълком се създава български клон на набиращото все по-голяма сила на пазара френско студио Ubisoft. Първата задача на пичовете и мацките от Ubisoft София е сравнително простичка – да се погрижат за PC и Mac порта на актуалната тогава част от флагманската поредица на студиото Rayman с подзаглавие Raving Rabbids. Самата игра излиза през 2006 и по-голямата част от родните геймери разбират, че компютърната версия е правена в София чак от финалните надписи. Французите обаче явно са доволни, тъй като през следващите 2 години следват няколко заръчки за други портове, между които такива на поредиците Chessmaster и Prince of Persia. През 2009 на българската гейм индустрия се случват две основни неща. Създаденото през 2005 студио Masthead получава първата си сериозна поръчка. Interplay искат от тях да довършат започнатото ММО по Fallout с кодово име V13. Само 5 месеца по-късно обаче Bethesda, които придобиват правата над франчайза 11 дни преди фактическата поръчка, спират разработката. Замислете се, ако това не се беше случило, сега щеше да има ММО по Fallout правено в България. Това обаче мотивира Masthead и те започват работа по първия си самостоятелен проект, за който ще ви разкажа след малко. В края на годината най-сетне излиза и Tropico 3. Оказва се, че хората от Hemimont не са си седяли на ръцете, заради което играта пожива невероятен успех в западните медии. Толкова голям всъщност, че Calypso веднага им делегират правата за поне още една част. През 2011, силна година за световния гейминг, 3 от вече 4-те големи български студия пускат по една игра, заради което можем спокойно да заявим, че това 365-дневие всъщност е доста благополучно и за родната гейм сцена. Появява се и гореспоменатата първа игра на Masthead Studios, наречена Earthrise. Тя е необичайно странно sci-fi MMO, в което крафтингът е на особена почит. Ако ви е интересно да научите повече за него, то все още е активно и вече е free to play, така че тичайте към Чичко Жужол. Съвсем малко след нея се появява
появява първата собствена разработка пък на Ubisoft София, макар и вече част от утвърден франчайз. В случая става въпрос за Ghost Recon Shadow Wars, която излиза за Nintendo 3DS и се смята от редица фенове на поредицата за една от най-добрите части изобщо. Веднага след това пък се появява един меко казано странен опит за Hack and Slash Co-op Action на Hemimont, озаглавен The First Templar. Играта е първата на студиото, която има подсредна оценка в западните гейм медии и единственият опит на нашите хора в този жанр. Какво следва ли? Силно се съмнявам да не знаете за Assassin's Creed Liberation и Rogue, които са дело основно на Ubisoft София. Пионерите от Hemimont пък издадоха още цели две части на Тропико, както и собствена мафиотска походова стратегия, наречена Омерта. Техният Виктор Врам пък, колкото и да беше оплют от родни западни критици, все пак е добър, макар и кратък представител на Hack and Slash жанра, който просто трябва да бъде изигран. Най-малкото от уважение към родните разработчици. Твърде вероятно е да сте разбрали и за следващата игра на Black Sea, мобата с приказни герой Arena of Fate, чиято отворена бета очакваме в близките седмици. Какво ще предстои? По стримове вече ви показахме стилния микс между ролева и екшен игра, която изисква изключителна комбинация между рефлекси и търпение, Strength of the Sword, която вече излезе за конзоли и очакваме нейната Ultimate версия за PC съвсем скоро. Spellweaver пък е TCG, което съвсем спокойно може да се конкурира с класиците в жанра като Magic the Gathering и последния писък на картовата мода Hearthstone. След всичко това не се ли чувствате една идея по-горди, че сте българи? Лично аз да. Отвъд политическите, социални и народопсихологически особености на принадлежността ни към това парче земя, стоят тези хора, създали тези игри и показали, че и у нас може да се направи нещо толкова невероятно. И ние сме дали нещо на света, както се казва. Хайде, бягайте сега към хладилника да изедете едно кисело мляко, докато пеете химна.